Мак Тюменов, Мак Ту, това е мнението си за този двубой? Ами мнението ми е, че най-важното е, че днеска показахме характер, показахме, че сме един отбор, тъй като загубихме доста тежко преди 2-3 дена. Беше трудна ситуация, но останахме единни, останахме като колектив, семейство, защото това са най-трудните моменти, когато падаш да останем единни всички. Не си казахме, че трябва да излезнем да играем като мъже. Мисля, че го направихме. Резултата е равен. Според мен заслужавахме най-дея повече да спечелим от ЦСКА, но те са добър отбор, затрудниха ни доста, но пак казвам най-важното, че днеска показахме характер според мен. Сякаш много футбол беше днес на терена. Как си го обясняваш тази промяна на разлика? Аз мисля, че беше същия отбор, който е от 8 месеца някъде. Последния матч беше различен отбор. Визирам матч с Лудогорец. Смисъл и ние не можем да си го обясним на какво се дължи това нещо. Но игрите, които показвахме до сега, днеска отново мисля, че показахме. Какво ви каза треньора след тежката загуба от Лудогорец и как ви надъха за този матч? Ами, всъщност не говори много, никой не говори много. Казахме си само някои неща, че трябва да излезнем в събота в 8 часа и да покажем, че сме отбор. С един матч не трябва да затриваме добрите впечатления, които направихме. И всички останахме така, всеки примисли ситуацията, остана сам със себе си и днес всеки беше пределно мотивиран и изиграхме според мен добър матч. Ще успеете ли да повторите тази игра срещу Левски след седмица? Очертава се много важен матч, ако искате да запазите трето място. Аз мисля, че в неделя е матча, мисля, че ще победиме. Окей, благодаря ви.